Какво става, хора? Това ще е синглплеер оцеляване епизод 3. Този път вече не е епизод 3, защото синглплеер оцеляване епизод 2 нещо се е прецакало, не знам. И този максимално половин час, не, един час поне. След синглплеер оцеляване епизод 2. Така, чакаме. Трябва да изключим звука, за да не шуми. И така. Малко поиграх. Правих основите на кътата. Така имам блок, че не ми стигна. И познайте какво стана. Малко зомби ме уби. Много смешно. Така, ето направих и градинка. Така. О, още. Опа. Опа, сега. Хантингаба пич. Я ти вода. По-късно. Може да направя и влог. Не, къде ме дърта? Да, влог може да направя по-късно. Не знам. Bottle Flip Challenge, нещо е такова. Така, в една мина, в една пещера имаше коло. Коло. Така. What? Спаунер. Купая си има 50 000 зомбита. Така. Така. 50 000 един зомбита. Майко, колко зомбита има. Чао. Яба! Хора, куста, бе. Тинга бара. Не може. Така. Не, бързо. Чакай спаунера. Сори, ама трябва да щупаме. Хубаво. Као, яко. Какова, супер. Ако е фин... Бахте пенчаната. Пак спаунер, аз нещо има спаунер. Сте зомбите бъркаха. Така, арбе. Айрон, не го видях. Добре. Аз си знаеш, че някъде има паси. Опа! Намерих спаунерче. Имам имам умна идея. Ще направим ферма. Не! Аз пък така ти тъпто. Добре. Така. Може да го направим. Това ще е често.
Ehe. Kohorama.